Здрасти, фенове! И след предното видео, след като успешно продавахме 35-тицата, е време за нови автомобилни преживявания. Някои от вас вече дадаха своите предложения, за което ви благодаря. Няма как да угодим на всички, но се надявам да продължите да следвате канала с интерес, независимо какъв автомобил ще избера. Та, малко след серия на бензини, мисля, че е време да покараме малко дизели, да им дадем малко чест. Или пък не, ще видим какво пазарът ще ни предложи. За тази цел в момента съм си определил между 2 и 6 бюджет за следващия автомобил и да видим, да се разходим из обявите на Варна, да видим в момента какво се продава. Разбира се, с приоритет ми са автомобили, двигатели и комбинации, които не съм имал, защото, както ви казах, всяка комбинация двигател, автомобил, различно купе и така нататък, са различна емоция, конете не винаги са всичко. Да, те са интересни, когато са много, но и с малко коне или с много потенциал, дори малко коне, ако има потенциал мотора за развиване от към тунинг, също е интересен автомобила. Така че има значение как се кара, как се чува, как изглежда, нали? Всичко това прави различно усещането. Не е важно само да имаме супер много коне, защото хубаво много коне, много върви, ама какво от това? Всичко омръзва в даден момент, така или иначе. Така че няма да се стремя към много коне в момента, просто ще разгледам какво предлага пазара и ще си избера нещо интересно. Ами хайде да се прехвърлим на компютъра и да почваме да браузим обявите и да ходим на огледи. Айде! И така, манячета, вече сме на компютъра. Хайде да видим какво може да си купим, каква ще е следващата ми кола и как точно ще я търся. Първо ще е във Варна, защото към момента да огледаме какво предлага нашия роден град. Варна, морето, естествено марка. Няма да излизам в момента от комфортната си зона. Така, модел. Всички модели, не ме интересува. Цена между 2000, да ни излизат сега барутници, до 6000. Ето такъв диапазон ще си поставя за следващия ми автомобил. Знаете, понякога, като минете напред в играта, е готино да се върнете назад и да почнете с стоковите коли от начало да играете играта. Ето така обичам на НФС, тук сме цъкали, знаете, много от вас, ако се изпитвали също, се връщат на мятичката или на голф четворката стоково и почват да цъкат играта от там. Защото има нещо готино да си купуваш и по-слаби автомобили. То не всичко опира до мощност, все пак. Удоволствието не е само мощност. И да видим какво предлага Варна Морето. Какви коли имаме в момента тук. Интересен вариант, 320 E36, вижте, с газов инжекцион, направо без пари на 2000 лева я взимате, че и с газ, че и комби. Интересно предложение, в приятен цвят, с хубав салон. Е, това е една кола, която бих погледнал, но понеже имах E36, ще я прескоча. 118D, нов внос ще ги прескачам към момента, тъй като искам регистрирано с по-малко разходи. Вижте, интересен автомобил. Стоява около 2 години. Не ми е сякаш време в момента за такъв автомобил, който да реставрирам. Продължавам нататък. Тройка дизел има. А, нещо друго забравихме да уточним. Извинявайте. Трябва да уточним мощността. Защото искаме все пак да има някаква силичка колата, която ще купим. Независимо, че може да е в огромно купе. Така, от 131 коня нагоре. Че толкова BMW иначе. Шегувам се, ако е F3, що не. Имаме 2.5 TDS, но съм имал такава в тройка. Продължавам. Ето, излязло е днес 1.740 с АГУ. Има козметични забележки автомобила. Да, изглежда доста външно неизмит. И му иска 6000 лева в горната граница на нашето търсене. Ето вижте, но не изглежда доста спретнат автомобила, така че ще го подмина, въпреки че 4 литра мотор или 4.4. Туринга ще го подмина, това е десняк на газ, 60-ка. Вижте тук нещо интересно, 520-ка, имал съм такава, но вижте, доста запазна E34-ка, маняците, налазвайте, имал съм E34-ка. Принцип, това е добро предложение, но двойка 150 коня наскоро карах. И някак си пак да се върна на двойка 150 коня шестак. Не, че е лош мотор, ама ми се иска нещо друго. Вижте, тук има едно интересно предложение. 730-ка, това е Baby V8 Mac с 218 коня, който пък ще си има звука на V8, но пък ще бучи и няма да върви спрямо четворката, разбира се.
Малко тук той човека не си е почистил като хората и затова колата не изглежда много добре. Лака е паднал доста. Не мисля ще да купувам кола в толкова кофти визуално състояние. Пък и има и теглич и проблеми, които са възможни с велосмака. Нали, малко работа е трики, цената е ефтина, иначе добра опция. Един от интереса ми в момента е закупуването на E38. Продължавам надолу. E39 съм имал, комбитата ще ги прескачам. Нещо, което ми хване окото, да не ви губя времето. Интересно е двойка дизел с 6 степени. Вижте за какви пари в компактче. Това е интересна комбинация, маняшка. Защото това с едно ремапче, с малко доработки, ще стане доста бърза кола и предвид, че е лека. Ще бъде нещо като тройката ми, само че с задно. Яко, а? И с 6 скорости. Много добър, много добро също възможност. Продължавам надолу да си търся, да си ги набелязвам. Това е едното, което ми хареса за сега. Автомат на тройка не бих си купил никога. Това е тройка, трябва да е ръчка. 330 да може да намерим 184 коня мотора. Има избор. Виждате някакви по-пребитички. Продължавам надолу. Ало, компактче, вижте. Отново компактче с 2.5 M54 мотор. Вижте, за 4000 лева. Това също е страхотна сделка, ако колата е добре. Тъй, че също ще се оставя това като опция. Така, продължавам. Надолу тези 520-ки няма ги гледам. Голямо купе, малък мотор. Ето тук една 318-ка ES, но тази се продава доста време, иначе вижте пак компакт. Такъв готин компакт с ES мотор. Доста рядка комбинация, иначе цената и тя е хубава, но е нововноска. Така че за момента няма да се спра на нов нос. Имаме 530-ка на газ. 0,6000 лева в горната част. Продължавам надолу да търся. 320-ка, вижте, за 2800 с 150 коневия мотор. Е, това също е много ниска цена. Тея компактчета никой не харесва. Пък какво му е? E46. Просто късичка E46, която ще върви доста с този мотор и ще ви харчи малко. Страхотен, да, някой не харесва за репрендъста, ама пък няма срамно да караш компакция пак. Продължавам надолу. Виждаме и 193 коневия тройка дизел в E39, ама E39 съм имал вече два пъти и някак си, макар да не съм имал E39, макар да не съм имал стройка дизел наистина, с 2.5 беше, на другия път с 4, но ще я пропусна. Автомат тройка ви казах, че няма да взема. И като цяло тия ми се набира, тук някаква ESK, ама бяла, не. Това силно са десняци. Ай, това е от Карса. Дайте да видим какво може да открием в мобилето. Тук са ни две странички. Така съм имал. А, вижте каква ESK има тук. Това е сделчица. ESK, no airbags, we die like a real man. Това е надпис, само че аз би го махнал. 328 махаш го. С тия джанти стои малко вирната. Отпред стоят добре, но отзад вижте как нещо се получава странно. Не е лоша колата, разкарваш тук, оправяш малко визията. Бомбон. За тези пари, какво искаш ESK? Същата ESK, която набелязахме. Това бягам от този мотор. 4-цилиндровия, който е F46 и се води 143 коня, като при E36, ама е с директното пръскване вече. Ето го пак този компакт. Е, видим нещо друго, няма ли освен E46 тук и E39. Common Real, вижте един Common Real, но отново, то 163 коня, той то се е 2.5, да не се прави. Комби E39, интересна също. И ето, вижте, влизахме тук при... Почвам да ми излизат тук някакви седмици. Много искам да карам E38, както и вие в коментарите ми оставихте, че харесвате този модел. Вижте тая пръчка, вижте каква е. О, и джанта е много добра. Рондел ли каква беше тая? Има и гуми, кумхо. Готин номер. Сива е. Изглежда доста добре колата. Харесва ми, даже телефончето стои, интерьора изглежда запазен. 6.3, тук е карал по инерция човека най-вероятно, бутал е, но ево, изглежда много добре колата. Ето вижте седмица, да, с ТДС-ката, едет пука главите, обаче ТДС-ката фъска, както се казва в една песен. Така че ТДС-а е голям двигател. Това е първия така по-мощен двигател на BMW дизел, който не случайно има S на края. Той е скрита лимонка, защото може да изкара спокойно и 170-80 коня с ремап, а както знаете, аз имах такъв вече на 210 в тройка. Ако сте гледали епизодите с какви коли съм имал, ще знаете.
Така че можем да си поиграем с това, да го понаправим малко по-мощно, защо не? Пък и колата, важното тук е да намерим добра основа като купе, тъй като такива не раздясали и не щупени вече, знаете, много трудно да се намерят. А E38 е един страхотен автомобил, който не трябва да позволяваме да изчезва, защото това е емблематично BMW. Знаете и в сериала, едно време в сериалите много го даваха, като имаше мафиотски филми. Просто е много здраво BMW, много от истинските BMW-та, правени с дебела кожа. Просто много солидно направено, с много материали и с хубави материали направено. Така че, е това ми грабна окото веднага. E65 няма хора, гледам, както и X5. Даже направо звъня. О, вижте какво пише тук, сега го видях. Закупено темкар Варна, реални километри, няма какво да стане. Обаждам се, обслужен, всичко платено, без забележки. Рядък екземпляр. Значи веднага звъня, ако това само километрите на ТДС, знаете, ТДС става милионник без никакви проблеми. Така че, веднага му звъня, вижте тази задница, няма такава задница. Веднага му звъня и после евентуално се оговарям за оглед. Айде, ставам от тук, това ще е моя първи оглед. И така, автомобилни фенове, вече пътувам към мястото. Ще се срещнем на един Lidl тук наблизо на паркинга, за да ми покаже човека седмицата. Той току-що е минал преглед с нея. Казва, че се държи в гараж тази кола. И никога не съм имал E38. Наистина ще ми е много интересен този оглед, да се повози, евентуално да покарам E38-цата. И после, разбира се, ще ви споделя моите впечатления от огледа. Както видяхме в обявата, автомобилът е уж на 220 000 км, закупен от Варна, от представителството на BMW M-Car. Така че е много интересно да срещнеш такава E38-ца, наистина е нещо ексклюзивно и нямаше как да пропусна тази възможност, въпреки че за повечето от вас това е един душегуб ТДС-а, който пука глави като ненормален, супер слаб и харчи гориво. Да, това е предкамерен дизел, но има нещо много яко в ТДС-а. За разлика от много по-електронните дизели, някакси тук при ТДС-а всичко се усеща много механично и много по-близко, като някакси като ускорение и като работа на мотора към като разпъване на мощността е по-близо някакси до чисто бензиновия мотор. Просто е различна технология. Звука е готин, нали, ако отпушим генерацията на ТДС-а. Абе, има какво да покаже ТДС-а, може да бъде тунингован спокойно до около 200 коня, нали, като се вземат предвид някои неща. Вече съм го правил това с ТДС-а, сравнително ефтино става 200 коня, така че ще е интересно да видим все пак и състоянието на автомобила. Трябва да няма ръжди, знаете, E38-ците вече са си 22-3-4 годишни. И така, сега отивам да я погледна и ще ви споделя впечатленията ми от този голям круизър, който вече е паркирал ето там. Ето, виждате ли, сега ще отивам към него. Зад Сузукито, ето го сивото. О, и тази джанта, вижте джантата. Манячета, много съм щастлив. Ето как една кола за 4000 лева може да те направи ужасно щастлив. И да, купих я, приятели, купих E38 с ТДС мотора. Най-слабия дизелов мотор, слаган в седмица, но колата е изключително запазена, така че мен това не ми пука, защото тунинга, когато има турбо, не е труден. Така че това всичко е поправимо. Вижте кутията с спорт и ауто режими. Ще я разгледаме по-подробно. Сега още съм в еуфория с новия автомобил. Винаги като си вземеш автомобила и е голяма работа, много е яко чувството. Просто всичко е много различно, изключително комфортна е колата. Просто съм изключително впечатлен от комфорта, който предлага. Тя е с 17-ка джанта. Вижте ТДС-чето. Сега ще ви го настъпя. Напъва! Да, не е бързак, но само 143 коня на почти тони 800 най-вероятно. А с мене може и още отгоре. Така че е напълно нормално поведението. Разбира се, след ремап, след някои доработки, които ще ви споделя в следващите видеа, ще можем да докараме естествено много повече коне. Е, много повече, ще видим колко повече. Все пак не е Common Rail, не е Common Rail, но е предкамерен дизел. Който върви изключително приятно.
няма, има приятен буст, който ви носи така в оборотите, нали? Но няма го естествено ряза откъде да дойде, то поне няма. Но пък турбодизела си има сила да носи, знаете, всякакви купета, особено 6 цилиндровия дизел. Човека 10 години беше негова, така че със сигурност няма да му е лесно да се раздели със седмицата. Но аз съм изключително щастлив, че ето едно, още една част от историята на BMW аз се преживявам като фен на автомобилите и в частност на марката. Така че съм много щастлив, че се возя в E38-цата и наистина другото, сякаш времето спира и нищо друго няма значение, когато си караш колата, която си взел току-що, която си още има толкова много какво да получаваш от нея като емоция и изживяване. Ето вижте тук кутията, сега четвърта, трета, втора, вижте как са разположени предавките. Ако искаш да караш на ръчен режим, нямаме го плюс-минус на както на по-новите. Но имаме си спорт мода, заключването даже си ми работи. Тя да ми ще се отключат, не? Даже се и отключват. Така че колата я спазарихме, човека не искаше да намаля, тъй като си знаеше стоката. Минала и преглед на автомобила. Единствено гражданската изтича скоро. Данъка на този автомобил, като гледах какво е плащал, около 100 лева на година, което е мега яко, мега малко. Въпреки че това колко да ме интересува, като аз ги сменям често, но винаги като си взема кола си мисля, че няма да я сменя следващите 2 години поне, но нещата се променят, аз се насищам бързо, но колата кефи много, стрелката стои още по средата, така че за сега нямаме никакви проблеми с това. Вижте, това е малката навигацийка, имала и TV аналогова, може би има как да се преправи на цифрова, не знам. Вижте, на немски е даже още. Телефончето е тук, макар да не работи. То съществува, не липсва. Потегля много добре, много приятно. Не се усеща изобщо, че няма мощност или нещо такова. Чак като напънете в обороти, тогава, нали, някакси се насища. И няма конете на къде да отидат повече. Сега ще мина даже на спорт мод. Естествено, маслото е било сменено преди 2000 км, той човека почти не е карал последните години. Само си е държал и е сменял маслото по негови думи. Вонната помпа може би ще трябва да сменя, тъй като преди 10 години не е сменяна, но не тече, може и да е оригинална, някаква по-оригинална. Трябва да взема всъщност някаква оригинална, може би, за да не го мисля следващите 10 години. И антифриза, разбира се, трябва да се смени, спирачна течност, на кутията течността маслото не е сменено. Ами супер щастлив съм, че си избрах толкова бързо кола, пак първата надъних. Дали е добре, не знам, ще видим в следващите видеа. Така че ако не сте се записали за канала, какво чакаш бе, маняче? Запиши се за канала, удари едно лайк, че е така за YouTube алгоритъма, удари едно коментар, че хубаво. И така, да видим какво ще се случва напред, ще ви повозя в седмицата следващия епизод. Ама за този остана покупката просто. И така, ще си я раздвижа сега малко из града, да си я поусетя. И да видя кое откъде ще се обади. После ще минем и през сервиза, естествено, следващите дни да видим кое е какво. Ето пълната газ! TDS Power! TDS-а фъска ли фъска, както имаше една песен. Винаги е много яко чувството, като си вземеш кола. Обаче, като си вземеш седмица, още по-яко. Добре, приятели, ще се видим в следващото видео. Чао от мен! Забравих да ви я покажа отвън, бе. Как така? Гледайте, гледайте. Брутална. Бруталната седмичка. Повече в следващото видео. Чакай ти отзади, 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 отзади. Е, това е 38 мафия.